Много сме тук и сега ще правим едно такова видео, по-странно. И сега искам някой от вас да ми стане оператора. Аз. И гледайте така новица хартия, сега ще ви следим ръцете. Камък, ножица, хартия, пилия, водка и... Не, само камък за хартия. За хартия. Едновременно. Камък за хартия 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия 1, 2, 3. А, не, да направя хартия. Прескочи с оператора. Гледай, само мен да следиш. Ето като гледаш, само мен да следиш. Искам да не слагаш пръстите на камерата. Добре. Добре, няма да ми събреш. Можеш да се дръпнеш малко. Отиди до пеката. Аз тук ще го... Добре, стоп. Това май много прилича на музикална статия. Пам! И така, само ми е харесал и до виждане.